Вътрешнополитическите процеси са следствие на воля, на интереси, на усилия на всеки един народ. Ние нямаме право да се намесваме в вътрешната политика на която и да е държава. И за това не го правим. Това е наше убеждение, това са нашите ценности. Съдбата на македонския народ е в неговите ръце. Понякога пътят е труден. Той е такъв бил и в нашата държава. Винаги има предизвикателства, с които трябва да се справяме. Във всеки случай, ние никога няма да приемем формата на насилие или насилие под какъвто и да е друг начин упражнен в политическия живот, като средство за разрешаване на проблемите. Необходим е диалог, необходима е защита на интересите на хората в духа на европейските решения на такива спорове. Това е нещо, което е преживявала и Централна, и Западна Европа в по-отдалечен период от време. Заради това аз считам, че нашата позиция може би ви се струва сдържана, но тя е последователна, тя е стабилна и смятам, че е добрата основа за развитието на отношенията с съседните ни държави. Действително тези процеси будят загриженост от нас. Македония е близка, съседна държава и не е възможно да бъдем несъпричастни към това, което се случва там. Но аз бих добавил едно единствено нещо, с поглед напред. На форума, който сега ни е събрал тук, тази седмица те вече са няколко. Темата е Европа. Това е единственото бъдеще и единствената гаранция за стабилност и в нашия регион. Много е важно да се утвърдят европейските ценности, да имаме респект към институциите, да бъдем свободни в изборите си, в избора, който правим. И в крайна сметка, ако правим аналогия с нашата нова история и това, което професор Герджиков, премиерът, спомена, виждате как като че ли бързо забравяме неща, които скоро са се случили, а не бива. Те трябва да бъдат урок за нас.